Scania 500P, кабина подходяща за превоз на автомобили в комбинация с кейсборна настройка. Извършваме поредна доставка за наш клиент. Току-що автомобила пристигна, а в момента съм с шофьора, който имаше удоволствие да експлоатира автомобила за близо 2000 км. 1800 км. Първи впечатления? Уникално, супер удобен за каране. Много мощен. Пъргав мотор. Колко в момента тежи композицията така? Композицията в момента е 22 тона и 380 кг. Празна, без натоварен, но много нисък разход. Говориме, някоя лека кола харче и тези литри, който той 20-21 на 100. Уникален мотор, пъргав, мощен. Апропо мотор, тук те прекъсвам, 500 коня, ти за първ път караш този двигател, да. Че си карал предходното поколение. Какви са впечатленията от двигателя, скоростната кутия, ретардера, успя ли така да... Обезшумен много двигателя, обезшумен, много тихо работи, супер мощна, пак го повтарям. Голям комфорт на возене, удобство за каране, всичко най-най за нея мога да кажа. Отново ще се върнем с малко повече детайли вече вътре в кабината.